Диапазон Рекърдс. Вальо автовоза. Диапазон Рекърдс. Вальо автовоза. Диапазон Рекърдс. Яките коли са при Вальо, от Карлуково тръгва, няма равно. Кара денем, кара нощем без пауза, всяка сделка става бърза кауза. Яките коли са при Вальо, До Германия стига директно направо. Радост, газ и малко драма, но накрая ключовете в твоята длан е и така. живее ми се, кара ми се, лети ми се. Да. Километър след километър, няма спирачка сега. Вальо, тука товари пак ще прави оборот. 247 винаги е на ход. Чуваш ли ме, сладка моя? С автовоза ще те взема. От Карлуково до Германия, Вальо движи схемата, с малко кеш или обаждане само. колата ти пристига Директно пред блока. Тамамо. И се почва сега. Живее ми се, мамо. Вальо кара без умората. Много ни е яко. Той денонощно бачка той. Бой. Ключовете дрънкат, идва с новата кола. Живее ми се, мамо, Няма спиране в нощта. пусне ли газта? Автовоза лети. От Карлуково до Германия се пръв ще стигне, нали? Еренира, гуми свирят до зори. Ако търсиш транспорт, на Вальо се обади ти. Локейшън му прати. Ще те намери. От Карлуково до Германия Няма да те забави. товари коли с кеф, една след друга ред, и пристига пак при клиента. Винаги напред. За Вальо искам яка атмосфера. По-бърз превоз няма да намеря. От Карлуково до Германия Това е кариера.